Традиционно и в същото време модерно и актуално. Бродираните ръчно кърпи за чеиза на всяко момиче представляват небивал интерес за занаятчиите и купувачите. Това е хавлия, върху която се изработва такива дантели. Използва се преди да се женят младите момиче за чеиза. Също така може и за подарък да се направи. А трудно или лесно се изработва? Kolay mı, zor mu, nasıl yapıyorsunuz? El emeği tabii biraz zorluğu var. Малко е трудно, защото ръчно се изработва. Nakışa bağlı. El işi kasnakla çalışılıyor. Значи слага се върху каснак, да. По такъв начин се изработва, всичко ръчно се прави. Колко време отнема? Ne kadar süre oluyor bunu yapmak? 2 gün, 1,5-2 gün. Ден и половина, понякога 2, зависи колко се работи. А това само хоби ли е или е възможност и за препечалване на някакви? Hobi olarak mı yoksa bundan bir kazanç elde edebiliyor musunuz? Kazançla tabii. Да, печели се от това, Tabii biz bunu satıyoruz da. Maddiyat da elde ediyoruz. Продаваме го. Artı şey de alabiliyoruz mesela. Hani sipariş alıp yapıp da Понякога клиентите ни казват какво да вършим и по такъв начин им правим с... Не е задължително да ви предстои брак, за да имате такъв сувенир вкъщи, но пък веднъж видян не можете да откъснете поглед от него. Поред традицията, колко кърпи трябва да има в чеиза на едно момиче? Geleneklere göre bir çeyizde kaç tane havlu olması gerekiyor? Belli bir sayı var mı? hayır yok. Ama işte maddiyata bağlı. Зависи от економическото състояние на булката, зависи от нея колко ще сложи. Няма такава бройка.